За да сведат глава пред големия българин в парка на Военната академия се събраха политици, общественици, родолюбци, както и внучката на смелия офицер госпожа Райна Дрангова. Българският народ обича своите храбреци. Тачи ги и се възхищава на техните подвизи. България е страна с хиляди знайни и незнайни, горди български герои. Герои, които залагат абсолютно всичко и нищо не искат в замяна. Един от тях е полковник Борис Дрангов. Отдал целия си живот за свободата и независимостта на майка България. Днес, когато отбелязваме 150 години от неговото рождение, отекват неговите слова. Войната е строг и страшен изпит, който безпогрешно открива всички недъзи, така и всички достоинства на човека. Защото никакво красноречие и приказки не могат да обяснят поражението на бойното поле. Така и никакви клевети и обругавания не могат да замъглят и омалуважат очевидните завоевания и победи. Полковник Дрангов и до днес остава олицетворение на силния, непреклонен и борбен дух на българина. А паметникът му в двора на Военната академия, мястото, където и самия Дрангов е бил преподавател, ще припомне на поколенията за подвига му. От името на министъра на отбраната и лично от своя име, за мен е чест да ви приветствам на днешния военен ритуал по повод 150 годишнината от рождението на големия български офицер, командир и военен педагог, полковник Борис Дрангов. Борис Дрангов е талантлив воин, спечелил не една битка. Той е познавач на военното дело. Той е сред тези хиляди, сражавали се за България в едни от най-трудните периоди за нашата държава. Полковник Борис Дрангов е олицетворение на силния, непокорен, борбен български дух. Той е пример за лидер, когато българският войник следва желязна воля и отдаденост. В разгара на Първата световна война на 18 март 1917 година полковник Дрангов поема командването на 9-ти пехотен Пловдивски полк и 2-ра пехотна Тракийска дивизия, който отбранява участъка в завоя на река Черна на Южния фронт. На 26 май 1917 година, обхождайки позициите на полка, той е тежко ранен. Шрапнел разкъсва крака му и засяга ръката му. Дрангов стиска зъби и не губи съзнание, но кръвозагубата е голяма. Преди да издъхне, последните думи на полковника са: колко много още исках да служа на България.